Какво ще получите за 10 лева в Clash Royale? В днешното видео ще разберем заслужава ли сте да дадете 10 лева за Clash Royale и реално нещата, които ще получите за тези 10 лева, просто заслужават ли си. Аз ще знаем перфектно за Pass Royale, който реално струва 10 лева и 99 стотинки. Та, всички тези награди тук всъщност заслужават ли си. Купих си го отново, по принцип чудех точно ли си го взема, защото все пак погледнете ми айтемите. Толкова много айтем имам, буквално има ли смисъл си го купувам, но естествено за контента, за вас го правя. Купувам си Pass Royale за вас, за да имате какво да гледате вие, да има чест опенинг. Този месец, затова оставете им палец нагоре на видеото и се абонирайте за канала, за да пробваш такива мащаби и чест опенинг за на Clash Royale. Да, виждате и честовете, които имаме тук, имаме Magical чест, имаме Royal чест, който ще ни гарантира една чемпион карта, демек и един чемпион ще имаме, плюс Legendary чест, който естествено ни гарантира една легендарна карта. Да, викам да започваме направо с отварянето. Между другото сега, така като гледам айтемите ми как са, това мисля, че се... Това буквално за първи път май ще успея да си макс на айтемите. И сега само като ги погледнем тези айтеми, искам само да ми кажете, буквално, за какво да ги изхъбя? Имаме 19 Legendary Wild карти, искам долу в коментарите сега да ти ми пишете. Какво просто да вдигна? Коя карта? Какъв дек? Какво да играя? Буквално мога да максна цял един дек всички тези айтеми, които имам по 4 милион год. Може би това видео ще го направим 1 милион. Така че, хора, просто ми кажете какви карти да максна долу в коментарите. Конкретна карта. Даваш 20 Legendary Wild карти за еди какво си, максваш еди кое си, максваш еди какво си. Просто към да отидете да напишете долу в коментарите. Да, викам, нека да започваме просто някакво толкова да губиме време. О, даже тук вече някакви работи са ми макснати, смисъл. О, това какво го правиме? О, бомбър, перфект. Това буквално беше най-доброто нещо, което може да ми даде. Бомбърът е много годишна карта. Тук, да, тя е хубаво, добре. Между другото нещо, което искам да кажа, само да спомена. Май разбрах, не знам дали е така. О, мир, окей, перфектно, перфектно. Аз наистина няма как да съм по-доволен от това. Това, което искам да кажа, че... 100 джема! Абе, чакайте, бе, какво правим сега, бе? Това сега за какво го изхъбяваме точно? Ми хора, знаете ли какво? Знаете ли какво реших? Ще направим ето така. Ще отворим ето това. Ще отворим този Royal Wild Chest. Защото тук може да ни се падне Golden Knight. Ако сега ми се падне Golden Knight, следи ми мисълта. Ако сега ми се падне Golden Knight, ще го дигна следващия левел и ще дам Book of Books за буквално бройките, които са миньонки. И 1000 голд. Окей, аз съм доволен от това. Wild карти тук, за какво ще ги е Hunter, окей, Сетая. И вече са макс Wild карти, хора, макс Legendary Wild карти, това за първи път ми случва. Нека да видим, ще имаме ли чемпа такова Golden Knight. Писал, просто ми дайте Golden Knight, плиз, искам да го максна. Golden Knight ми трябва, Supercell, плиз, Golden Knight. Golden Knight, let's go, let's go! Supercell чуват молитвите ми. Хора, перфектно се случи това, просто защото сега ще отида на самия Golden Knight и ще го апгрейдна, само искам да гледате. Тук ще са подредени, бе, кой си ги поддържа по този начин? Мисъл, бро, никой не прави така. Отиваме сега, Golden Knight, 35 000 голд, бам! О, това е леко неприятно между другото сега. Но ще трябва да ги изхъбя просто тези 35 000 голд. Golden Knight, 12 левел. Сега следващото нещо, което ще направя за Golden Knight-а, е да дам Book of Books, реално това, нали, да. И това ще са 8 бройки, хора, това е най-доброто нещо, което мога да напиша. Най-доброто нещо, принципно е 20 бройки за чемпион карта, ето, обаче сега аз дам 8, което си заслужава. Сега мога да дигна Golden Knight-а на 13 левел и от тук вземам Book of Books, което означава, че буквално мога да го макс. Смисъл, хора, толкова лесно в днешно време да максвате глупости карти, просто толкова е лесно. Преди години помня как просто беше толкова трудно, човек. Беше мъчение просто да максваш карти. Направо беше нещо невъзможно. Да дигнеш на втори лео легендарна карта, пак камо ли да вземаш тук някакви... Да ги максваш на трети лео, примерно. Защото тогава... Помните ли, искам да напиша долу в коментарите, помните ли, когато легендарните карти започваха от първи лео, втори, трети, четвърти и стигаха само до пети лео. Нямаше такива като сега 14 лео, нямаше такова нещо. Макс лео легендарна карта беше 5 лео и започваха от първи. А това не беше само за легендарните карти, между другото. Мисля, че буквално всяка една карта започва от първи лео, легендарните завършваха на 5 лео, епиците май на 9, рерките на 11 и камън карта на 13, така че доброто старо време беше това просто. Сега, тези wild карти обаче ще ги използвам ли за нещо смислено? Айде за Baby Dragon. Айде, знаете ли какво? Знаете ли какво? По принцип смисли, знаете ли какво ми иска да направя? Съжалявам, наистина, съжалявам, но просто налага се. Искам много да направя видео с Electro Giant.
Хора, извинете ме наистина, мисъл, просто някакси, просто не знам. Искам да направя просто видео с електроджаната. Не знам какво ми става, не знам какво ми има в момента, какво не ми е наред. Обаче искам да игра с електроджаната. Наистина не знам какво ми става. Не знам какво не ми е окей, но хора, не, шегувам, смисъл. Буквално, ако се кефите да играете някоя карта, няма просто такова нещо като гейска карта, примерно. Много е токсик, TikTok комьюнитито казват, еди коя си карта, о мага, това е токсик, това не знам си какво, не играй. Защо си такъв, за какво играеш тази карта? Не, няма такова нещо, играйте карта, които са ви забавят някой ви е кеф да играете някаква карта. Просто играйте, не бъде да успеете да слушате какво говорят другите. Играй ми се в момента наистина електроджант, искам да пробвам нещо ново, искам да пробвам нещо различно. И определено ще стане доста интересно този електроджант. Сега тук ще дигнем. Кое брат, мисъл, торнадото, айде торнадото и пеката, примерно, де да знам кора, то няма какво вече да дигам, разбирате и че аз буквално съм си макснал всичко свързано с лава хаунда. Ще има ли мъжето легендарна карта ми е безкрайно интересно, само 200 голд за... сега тук, ето сега наистина не знам за какво да ги дам тия глупости. За какво да ги дам? Какво да максна, бе, хора? Какво да максна? Е, просто ще го направим така, буквално. Окей, разкали. Браво, найс! И тук получаваме допълнително голд. Тук скелетен драни, пак допълнително голд. Да, знам. О, легендарна карта! Окей, окей, let's go! Питах се дали ще ни се падна легендарна карта. Ето, че ни се падна Lumberjack Class плюс 20 000 голд. Буквално мен ми е макснат. В смисъл, щях да получи Star Points, ако го бях макснал на самия 14 лева, обаче просто не ми се даде 100 000 голд. Е, така и затова. Просто да. Така, пекичката и не сме дигнали, че тук токени, още мокени, голкени, какво ли още не, ще има ли още легендарни карти, е моят въпрос. Който искам да... О, почва някакъв емот, какво е това? В смисъл? Какво представлява този емот? Какво представлява този емот? Къде е този емот? Ето го. О, какво е това, бе, човек? Най-интересно между, че има още един чемпион. Дано това да е Archer Queen или Джанске, или оня, как беше, бе? Скелетън Кинга. Хора, между, Хок Райдър бих искал да дигна. Ако трябва да бъда честен. Обаче ми иска ми се да направя отделно видео, в което думкам всички този голд, който имам тези wild карти и глупости, ги изхабявам просто наведнъж и максвам някакъв дек, обаче въпросът е какъв да е този дек. Може би ще дигам танкове, в смисъл ще дигам танкове, от тук татъка, пека, голем, електроджант, може би това наистина е най-разумното нещо, за да дигам win conditionите и буквално просто да се развивам и да имам възможност да градя някакви нови декове. Така че може би това ще е по-намино тук нататък, ще дигам някакви такива Elite Barbarians, Hawk Rider, сещате се какво говоря, всякакви такива танк карти, Win Condition, както се наричат, Dark Prince беше супер окей. Просто ще ги дигам и лека по лека ще си максвам акаунтът, Legendary Token между другото и сега ще отворим един ето такъв чест, който какво представляваше, да, Champion ще ми дадат, само искам да токените ми, защото буквално вече имам, хора, губя си токените между другото. Тук не съм сигурен дали си загубих токените, защото хора, това беше малко тъпо, защото те ми бяха 10 от 10. Получиха Magic Coin, което е хубаво. Сега, още wild карти, което ме навежда мислято просто да ги издункам тези wild карти за нещо. Може би, не знам какво обаче наистина. Ще получа буквално от всичко. Може би Hawk Rider, да, ето, перфектно, Hawk Rider, бам. Дункаме ги за Hawk Rider. Перфектно, между това аз даже току-що бях макс. Между това бях макс току-що. Бях си макс на абсолютно всеки един айтем. Така че ето, че за първи път в историята на канала и историята на моя акаунт. Аз съм максимал абсолютно всичко, хора, имах всеки един айтем в Magic айтемите буквално. Нека да продължаваме сега. Голд! Окей, окей, окей. А сега какво правим с това? Това ще е много тъпо между, трябваше да дам за нещо. Raw Ghost, бро. Чемпион! Тук не знам честно ли какво искам. Само да не е Golden Knight. Това е голяма загуба, това е голяма загуба, човек. Защото буквално то Golden Knight буквално не ми трябваше, това е буквално загуба. Трябваше ми да е Archer Queen или... Archer Queen или Giant Skeleton. Или как беше, бе? Golden Skeleton, какво беше там? Skeleton King ли нещо, какво беше, не помня. Не ми пука. Продължаваме татък, още честове, местове, тук още wild карти, аре да ги изхъбим за нещо, хора. За какво обаче? Голем, ето аз ти казах, че ще ги дигам, ще дам тук примерно и за... Какво за уичката, аз не знам, просто дам. Тук е максимум лека по лека акаунт. Тук сега. Това беше, че е глупаво, затова по-скоро ще си я дам една карта за нещо. Въпросът е какво да е това нещо? Мега Найт? Мисля, Мега Найт е слаб по принцип. В принцип не бих играл с Мега Найт, обаче наистина никаква идея. Аре да дадем за или Magic Arch, или искам само една да изхъбя, или Sparky пък. Аре Мега Найт, аре Мега Найт. Мисля, една ми трябва буквално за да го дигна следващия лео. Де да знам, брат. Вземаме тук това. Пак 20 от 20.
пак още, окей. Ай, стига бе, човек! Добре, на някоя карта. Ай, стига, добре. Уникално. Стига бе, човек! Това между дали не си служава 100 джема да взема. Буквално това е ненужно, човек. В смисъл, не е ненужно. Не е така. Може би това ще го оставя, и то така ще го оставя. За момента няма да го вземам и може би след малко, буквално след като снимам това видео, ще снимам следващото видео, в което ще думкам целият този голд. А чакайте, винаги да отварям още често, бе. Чакайте, бе, чат. Чакайте, бе, къде съм се разбързал. Има да отварям още често, е валкирката, малкирката, галки... А, легендарна карта ми се падна. Между, може ли да ми се падне чемпион, примерно? Мисъл, да ми се падне един вид чемпион от Magical Chest, примерно. Това възможно ли, хора? Почти станах 1 милион голд, ако си изиграят тези чаленджи, тук ми се струва, че стана 1 милион голд. Което е наистина страхотно. Нека да отворим сега този Legendary Chest, един какво се случи. Миква е да какво искам, какво ми... Това буквално все едно не ми се пада нищо, смисъл. Все едно ми се пада, да, бандитка все едно ми се пада, вау. Това е много интересно, за първи път ми се случи такова нещо. Но хора, буквално погледнете ми айтемите, аз мога да максна толкова много неща. Имам и голда, имам потенциала. Може би, не знам. Наистина, ще събера 1 милион голд и тогава вече ще го издумкам с всичко това просто нещо, което го имам. И ще макса някакъв дек, може би абсолютно никаква идея някакъв ще то дек, но сега това, което викам да направим е да цъкнем с нещо. Какво е това нещо? В смисъл, да я знам, е това. Аре да играем е това, никаква идея какво е това, някакъв ломбаро явно е това, но нека да изиграем на играден какво се случи. Все пак, между тематиката на днешното видео, заслужават ли си 10 лева за пасориала? Отговорът е категорично да. И това също е единството нещо, което да заслужава да давате пари в клашера, смисъл не се заслужава някакви такива оферти да давате пари, просто не си заслужава някакси. От това дали няма да е... Това дали няма да е всъщност Xbox Tesla? Това не ми допада особено много, това не ми допада... О, не, това ще е Hawk Cycle, окей. Дано няма запад, смисъл, кой играе Hawk Cycle? Стига, брат. Добре. Моля? Стига, човек! Това ще е най-добрият фриз, който съм виждал през живота ми. Лото Карчер Куинката, знаете ли какво ще му прича? Ооо, пичага! Тази Арчер Куинка! Ти съсипа живота! Тази Арчер Куинка! Просто ти съсипа здравето, човече! Руслан, това не е българин със сигурност, като той фризва, което не е най-приятното нещо. Ооо, тук обаче ми изгърмя това, човек. Изгърмя ми... Мини пекичката ще ми... Съсипа... Ооо... Знаете ли какво? Май тук ми трябва лок и стрели. Защо ми се струва, че ми трябва локи стрели, човек? Не ми кажа, че загубят тук толкова тъпо. Бро, защо ще играят с капания електроиден? Той е рад! Лайтинг! Ти нормален ли си, я пич? Бат, ако тоя балон не хитне, не. Хитна, айде! Кво стана, бе? Удари ли? Айде, яш! Изнервям си, хора. Пека, какво ме мотваш, пич? Какво ме мотваш, бе? И аз мога да я мотвам, бе. И аз мога да бъда токсик, бе. Накъв ми се правиш, бе? И аз мога да съм токсик. Накъв ми се правиш, бе? Много ли си готин, бе? Сега няма електроизър. Няма електроизър. Дори да има още фаербол, ще запна. Не мисля, че е сайкълно, просто. Може би ще има зап. И какво ще направи това, приятелю мой? Какво ще направи? Какво ще направи нищо? Той го... Какво направи Golden Knight, бе, човек? Не трябваше ли да дашне към всички барбериани? По принцип, май това трябваше да се случи, не знам, що не се случи. Тук обаче това ще тъп балон от моя страна. Макар че що? Абе... Да, аз знам. Не ти какво, ще пробвам да го спра това в крайна сметка. И мисля, че ще успея да го спра. Ето, успях. Успях! Печатът е много потен, усещам. Печатът си изпотил много тегало. Оу, това обаче беше много неприятен миг. Ще пусне електро тапнята. Плиз, няма пускай, защото ще се изнервя, човек. Няма, дори да го пуснеш. Късно е! Късно е, пич! Всичко свърши! Откажи се от живота си! Това ще е най-добре за всички ни. Клапвам го на 0, е така права. Бам! И какво стана? Нищо не стана. Гледайте какво прави инферното. Айде! Айде, чао! Браво е, пича, много си опи. Какво стана, бе? Загуби. Изи. Клапнат на 0, хора. Клапнат го на 0. Просто това е класата ми. Връщаме се на 6300. Не знам просто. Това беше просто класата ми. В пълния и блясък просто. И съм почти 1 милион голд, между другото. Между какво ми стана само това ли ми стана? И тук сега тук стакваме голд, да. Yeah. Праскайте ми, може да паяс нагоре. Абонирайте се за канала, просто... Защото се кефа, когато хората се абонират за канала ми, така че да лойс. Това е това видео. Аз бях Манеслав. Довиждане.
на следващия път. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust.